зрители на TV+. Тук при мен вече е психолога Аделина Иванова. Тя ще ни даде отговор на редица въпроси, водещи ни по пътя към дълбокото самоуважение и обич към самите нас. Ако имате въпроси по темата, можете да се обърнете към специалиста в студиото на Срещи в огледалото на номер 0700 31 931. Здравей, Ади, и добре дошла. Здравей, благодаря за поканата. И аз ти благодаря, че я прие. Какво е самоуважението и в какво се изразява? Това е доста важна тема и една ос, около която личността ни функционира, успешно или не. Но ако ми позволиш, по предишната тема бих искала да дам един пример конкретен, който касае едно малко дете, с което скоро се срещнах, което е в училищна възраст, втори клас, и което е преживяло смъртта на баща си до някъде. Става дума за това до каква степен на децата се казва истината и дали детето присъства на фактическата раздяла с човек. И как след това се отразява като симптом тази липса на близкия човек. Всъщност на детето му е съобщено за смъртта на бащата, на което реакцията е била: не можа ли той да се пребори с тази болест? Което е съчетание между мъката и гнева на това дете. По стечение на обстоятелствата майката работи далеч от него, за да изкарва средства. Втора липса. Разбира се, има хора от разширеното семейство, което се грижат, но искам да кажа, че това дете има страхотна симптоматика, смисъл, има тикове, непрекъснато движи тялото си с неволеви движения. Това дете се мъчи и е необходимо да се работи с такива деца, в които съм убедена, че има доста. Особено напоследък е добре да се работи с колеги, особено колегите в училищата, защото те са тези, които присъстват непрекъснато с тези деца. При тези деца, разбира се, това не пречи да се работи с колега, който е извън училищната среда, но ако не се вземат необходимите мерки, детето влошава успеха, след което се набеждава за проблемно и много често се отнася наказание. Да, то най-малко от това има нужда в този момент. То вече е наказано. Да, веднъж. Така, благодаря ти за съвета, който даваш най-вече към колегите, работещи в училища, да обърнат внимание. Но да се върнем към нашата тема за самоуважението и в какво се изразява. Самоуважението всъщност е нашата представа за това доколко сме ценни, без да се налага да го доказваме. Разбира се, то се формира в семейството, успешно или не, но нека да направя само една разлика между самоуважение и самооценка. Самооценката предполага да сме наясно със своите умения и знания, т.е. нещо, което може да се оцени. Ако обаче на нас не липсва самоуважение, изградено самоуважение, ние дори да имаме добри знания, добри умения, компетентности в живота, независимо дали в училищна възраст или в професията си, можем сериозно да го закъсаме в взаимоотношенията си с другите хора. Не знам дали ти се е случвало да чуваш или пък да си помислиш тайничко за някоя двойка, примерно, партньорска. Виждаш мъж и жена и се казва обикновено: виж го този, да речем, професор или академик, а пък жена му го командва. А пък тя не е с добро образование, ама тя доминира в двойката. Ма как са могли въобще да се съберат? Да, или как е могло да хареса? Срещано, да. Да. Ето го всъщност разковничето. То се намира в днешната тема. Ако човек не е успял да изгради в себе си умението да се хареса, да се обича, просто защото той съществува на тази земя, за да свърши нещо, както сме всички ние, независимо какво трупа като компетентности, за които току-що говорихме, той ще остане един човек с тотална липса за нормално общуване. Ще позволява да бъде потискан съответно. Той ще се чувства потискан непрекъснато. И ето още един пример. Знаеш, че в твоето предаване се опитваме да бъдем полезни с конкретни примери, в които човек може да разпознае себе си или близък човек. И отново ще ти дам пример с едно дете от училище. Това дете е изключително интелигентно. Идваше в моя кабинет. Кабинета на психолога, между другото, отварям скоба, е едно място, в което се случва едно прекъсване от това свръхизискване към децата. Детето беше доста интелигентно, има добри оценки. Обаче, вкъщи
родителите непрекъснато са недоволни и свръхизискващи към него. Говорейки с тях, открих, че те имат изключително завишени очаквания от него и ако то съвсем лекичко даде индикация, че примерно не се чувства разположено днес да бъде изпитано или да получи добра оценка. Те дори лицеизраза име на изключително тревожни хора, които са провалени, които не са добри родители и се страхуват, че пропускат нещо непрекъснато. Как функционира това дете? Това дете не харесва себе си, защото в погледа на близките си то не е харесано, то не е оценено. И как се опитва да навакса тази липса? Ами да речем в междучасията прави нестандартни неща. Отива в чешмичката, която е надвор, влиза в коритото и си лежи там. Като през цялото време се наднича дали го гледа някой. Да речеме, ще удари друго дете. За да привлече вниманието. За да привлече непрекъснато вниманието. И започна полека-лека, тъй като се чувства добре в кабинета на психолога, да се изработва чрез така девиантно поведение в клас, отиване в кабинета по график. Тъй като преподавателите много добре знаят, че могат да бъдат подкрепени от психолозите, когато едно дете се чувства така некомфортно. И така този малък хитрец в добрия смисъл на думата, когато идва в кабинета, независимо дали е сам или в група с други деца, той се чувства по коренно различен начин и дава индикация за способности, за които иначе в така обикновената житейска среда никой не се досеща. Това е едно дете, което обаче, поради това, че не му се дава достатъчно обратна връзка, че е успешен понякога, всяка ситуация в живота, независимо в училище или извън училище, я разпознава като състезателна цел. Да речем, ако той посещава активности, които са извън училище, трябва там да е най-добрия. Това може да е конкурс за великденско яйце, да речем, или нещо друго. Но неговото трябва да е най-хубавото. Защото на въпроса защо или какво го кара да изпитва такава потребност, да бъде първи във всичко, той казва, ами по този начин ще знам, че другите ме харесват. Тоест, ако в едно дете се залага такъв състезателен момент, че ти струваш нещо само ако си първи, тогава започва да куца себеуважението, себеприемането. То само се отхвърля, когато се случи така, че да не е първи. Ами да, сам се отхвърли, това става причина за задълбочаване пък на неадекватното поведение и се затваря кръга, всъщност. Много неприятно. А как и на каква възраст се формира в детството? От кога започва формирането на самоуважението? Самоуважението започва да се формира като усещане от ранна детска възраст. Обяснявам защо. Много често родителите казват, ами то не разбира. Всъщност ние можем да си кажем всичко. Да, може да си кажем всичко, но зависи начина, по който си го казваме. Ако семейната двойка функционира по един, как да кажа, нездравословен начин, в смисъл, един от партньорите непрекъснато си мълчи и няма мнение по въпроса. Или не го изразява, дори и да го има. Тоест, той се чувства, има чувство за малоценност и самият той няма самоуважение. Детето от малко усеща, а по-късно и разбира, че всъщност има нещо, което не функционира по така нормален начин. То не може да си даде ясна сметка защо, но започва да попива този модел и дори нещо по-лошо да смята след време, че това е нормалният начин на общуване. Твърде често се случва в една двойка единият непрекъснато да прави компромиси, а другият да е свръхизискващ. Да бъде доминиращ в двойката. Дори скандалджия и прочее. Да бъде свръхдоминиращ и да се приема всичко, което той прави като така нещо нормално. И затова казваме, че всъщност първите 6-7 години нищо ново не ти казвам, както и на зрителите, са изключително важни за формиране на всякакви качества в детската личност. Сега, нека да направим и още една много важна разлика. До тази възраст детето нормално е да мисли егоцентрично. Например, то не може да има гледна точка, освен своята. То не разбира защо, примерно му се казва, стани да ядеш, докато яденето не е изтинало. То в момента си има нещо, което е по-важно от яденето, което трябва да е топло, например. Или казва, трябва да ти е подредена стаята. Ами то смята, че в момента това не е задължително, точно в този момент. Сега проблема вече настъпва, когато това дете расте и примерно остава на този начин на мислене. Тоест това е вече едно инфантилно поведение. И
много е важно да направим разграничението между егоизъм и егоцентризъм. Но може би по-късно в разговор ще стане ясно. Да, но любопитно е как се отразява липсата на самоуважение в двойката между мъжа и жената. На едни такива деца, които са расли с липса на самоуважение, вече са големи хора, създават самите те семейство. Какво се случва? Как се отразява? Какво се случва? Може да се случи така, че едва ли не човекът, на който му липсва това самоуважение, не е изградено в него като черта, да реши, че другият е с много повече способности. Едва ли не той е благословен, че съществува с този партньор. И любовта на този човек, който е с ниско самоуважение, едва ли не се превръща в благодарност. Тоест, благодаря ти, че те има. И много често този човек дори няма право на мнение, след което казва: да, ма мене нищо... Никога не ме питат за мнението ми. Ами, не те питат за мнението ти, защото ти така и така нямаш или не го изразяваш. И отсреща това е ясно. Всъщност, какво обаче се получава като последствие? Да. Другият партньор започва да губи интерес. Защото си каза: ми, значи аз заслужавам нещо по-добро от този, който постоянно съгласен с мен и е като моят аксесуар. Това работи във всеки на несъзнателно ниво. След което партньора, който е с ниско самоуважение, става досаден, защото усеща, че другия започва да го отбягва. Вкопчва се в него, тъй като той не е самодостатъчен сам на себе си, не смята, че е цялостен, значим, и за да си набави това усещане, се хваща като давник за сламка в другия партньор, който пък, разбира се, иска да се оттърве от тази досада. И се създават страхотни конфликти, много често завършващи в съдебната зала. Добре е човек да разпознава индикаторите за тези проблеми по-раничко и да се опитва да работи, говори сме друг път, да посещава психолози или семейни терапевти, двойката съответно, да се опита или да направи превенция, или пък след това да се опита да започне функционирането си по адекватен начин с подкрепа на специалисти. А в какво се изразява здравословния егоизъм? Сега егоизма се смята, че е един вид самовлюбеност. Да, хората повечето пъти се плашат от тази дума и даже аз съм чувала коментари от типа на: аз не съм егоист. И аз съответно съм отговаряла и това е много лошо. Да, но ние все пак, за да можем да функционираме и да оцелеем, дали физически или психологически, всъщност ние трябва да съхраним себе си и да обичаме себе си. Това не означава ти да наработиш върху себе си. Това означава ти да познаеш себе си, да приемеш това, което можеш, за много важно, защото ти чрез него си полезен и на себе си, и на хората около себе си. След което пък да се опиташ да развиеш това, което все още ти предстои, на което не си се научил достатъчно. При егоизма има, за разлика от егоцентризма. Значи при егоизма все още може да се направи крачка назад. Тоест, ако един човек е така доста сериозно, доста голям егоист, така в очите на другите, да речем, но ако му се предложи добра мотивация, ако се проведе разговор с него, той може да направи някакви корекции в името на общуването с другите и особено пък ако е в работна среда. Докато при егоцентризма това е вече невъзможно, защото егоцентрика смята, че е центъра на Вселената. Той много често прехвърля върху друг човек това, което не работи в него самия. Тоест може да прехвърли чувство за вина, което той притежава. Примерно може да каже: ами, ти не си точен, ти си несериозен. И непрекъснато да дава оценки на другите хора. Ако отсреща човек е с неизградено самоуважение и го приеме за чиста монета, тежко му. Обикновено хора, които искат да бъдат лидери, но без покритие, много често са точно такива егоцентрични хора, имат нужда пък от човек, който изпитва нужда да се подчинява. Тоест той пък, подчинявайки се, другия човек, подчинявайки се, смята, че така се чувства защитен, има кой да го води, да го закриля и пак стигаме до едно така нездраво функциониране, което рано или късно пак дава проблеми в общуването и което понякога е твърде късно да се промени, за съжаление. А защо е нужно да бъдем, да изпитваме здравословен, пак казвам, егоизъм към себе си? Ами, за да можем да се развиваме. Ето сега ще ти дам още един пример с един младеж, който се оказа, това беше
срещата с човека беше вчера, да, който при възлагане на някаква задача, която абсолютно не затруднява никой друг, той се стопира и не я извърши. Казва, не, аз няма да се справя. Аз обикновено не се справям с такива неща. Оказва се, че този младеж не знае кой е баща му поради причината, че неговата майка не желае той да го потърси. С една дума, 28 годишен човек вече бил отхвърлен и 28 години продължава да се чувства отхвърлен. Той не е изградил това самоуважение в себе си, няма здравословен егоизъм, т.е. той не обича себе си. Той смята себе си за отпадък. И не обичайки себе си, всъщност всяка среща с нещо, което го притеснява, води до това той да каже: ами аз съм един отпадък, аз съм един боклук, винаги съм бил такъв нехаресван, нежелан. Ами аз и сега няма да се справя с това. Това е една тотална неустойчивост и липса на вътрешни опорни точки, което е така изключително, освен че е неработещо, е много опасно за едни хора, които не са го изградили, които могат да стигнат дори до самоубийство след изолация. Има и такива мотиви за самоубийство. Да. А какво всъщност означава да обичаме самите себе си? Как? Това означава, че, примерно, качество, което да речем обикновено в очите на другите хора. Примерно, аз мога да си прекрасно да се грижа за малката си градинка. И, примерно, някой казва, да, ама аз пък имам оранжерия. Какво е това, което правиш? Ти имаш 5-6 цветя и всъщност какво от това? Да, обаче тези цветя създават радост за теб и за хората, които, да речем, ти идват на гости. Това на пръв поглед обикновено умение, всъщност в хората, които го оценяват, може да промени настроението за целия им ден или да създаде едно друго светоусещане към природата. Може да помогне съвсем малко. То няма малка помощ, нали? Но може да бъде тази помощ в един много точен момент. И ето тук още един пример. Клиентка, която беше с дълго време с депресия, всъщност, да, лекуваше се, но ключовият момент, в който така се преобърнаха нещата в нея, беше отивайки на едно село при близки хора, седейки в тяхната градина и общувайки си с домакинята. Всъщност, природата, която понякога се изразява в едно цвете, понякога в цяла оранжерия, създава в тебе това чувство за свързаност. И в тази връзка, понеже е добре да правим препратки, да връзваме нещата едно след друго, кога човек се чувства стабилен също така? Когато може да свърже в себе си противоречиви неща. Например, ти обичаш майка си, но понякога това, че тя ти се кара, не води до там, нали, ти да правиш глобални изводи, че тя е лоша. Тоест, това чувство да можеш да примиряваш противоречивите усещания, също е много важно, но преди това ти трябва да си се усетил като цялостен индивид. А самоуважението е точно това, ти да възприемеш своята цялост като нещо много важно и значимо. И да приемеш, че като всеки друг човек имаш недостатъци, нали? Няма съвършени хора. А слава Богу, че имаме недостатъци, да, защото така вървим. Ето го, пак стигаме до егоцентризма. Човекът, който смята, че е съвършен и е центъра на Вселената, всъщност какво има да учи, по каква работа е на тази земя, нали така? Да. А вярно ли е твърдението, Ади, че човек, който не обича себе си, не може да обича и никого друг? Любовта ти е непознато чувство, как можеш да я изпиташ към друг, ако не си изпитал към себе си, и то в началните ти години. Ето още един пример. Упражнение за 3-ти клас по български език и литература. Въпрос. Какво те питат, когато се прибереш вкъщи? Едно от децата, това се случва в мое присъствие и затова си позволявам да го цитирам, замръзва и не пише. Други деца започват. И това дете така изглеждаше наистина доста особено още в началото. На въпроса защо не пишеш, какво те притеснява, той отговаря: мен нищо не ме питат. Другото детенце, което усмихнато, лъчезарно, изглежда прекрасно, казва: ме питат, когато се прибера, как изкара деня миличка? Какво се случи днес? Ето го примера. Огромна е разликата. Огромна е разликата и такива деца много бързо се разпознават от опитни педагози, от психолози вече със сигурност.
А защо често хората, освен че манипулират другите чрез чувство на вина, за което ти спомена по-рано в разговора, го причиняват и на себе си? Все за нещо се тормозят. Възможно ли е човек да обича себе си, така да един вид да се самолинчува? Виж сега, чувството за вина е едно изключително излишно чувство, в смисъл неработещо чувство. То служи за контрол и манипулация на други, но не служи за себеразвитие. Защо? Много често децата са обвинявани от родителите. Ти не правиш това, винаги не се справяш, все на тебе ти се случва. Добре, установяваме, че нещо не работи. И какво от това? Идеята е да дадем обратната връзка и да кажем, да дадем стратегията за справяне. Защото ако ти непрекъснато се чувстваш виновен, можеш да се заиграеш с това чувство. Тоест, след време да се научиш да казваш, аз съм виновен, без да правиш корекции. Така, какво от това, като ти си виновен, и това не ти помага да се развиваш по някакъв начин. Обикновено хората, които манипулират близките си или малките деца, не казвам, че го правят съзнателно, много обичат да вкарват чувството за вина. А пък самобичуването, вината и така, набиването на вина след време се интериоризира, т.е. става вътрешно присъщо чувство. И детето, ако направи нещо, което не трябва, след време, пораствайки, става възрастен, отново не може да се справя и казва, аз не мога да го правя, защо да се опитвам? И така не го мога. Мен са ми казали, че не го мога. Инициативата спира, което стопира цялото развитие, разбира се. Съвсем накратко, Ади, ще те помоля на финала на нашия разговор да посъветваш зрителите ни, които, слушайки те, установяват, че не се обичат достатъчно, не се самоуважават. Как биха могли да го променят сега на по-късен етап, след като в детството не са научени на това? Първо трябва да разберат дали има нещо, което се повтаря и което ги притеснява, нещо, което не работи в тях. След което да идентифицират кое е то. Абсолютно важно е да се видят причините за това. Разбира се, с помощта на специалист, ако не могат сами да се справят. Добре да се възнаграждават за малките неща. Още пример с едно малко момченце от миналата седмица. Детето, отхвърлено от майка си, не функционира семейната двойка. Отношението мъж-жена за него е абсолютно неработещо. За първи път в 4-ти клас си харесва момиче и казва: не искам да се занимавам с глупости, искам да си уча и да се занимавам с нещата, които са важни. Посъветвах него и бащата да отпразнуват това, че той за първи път харесва момиче. Тоест да се възнаграждаваме за това, което ни се случва, това, което е хубаво, това, което се случва по пътя на нашето развитие. Нека си правим малки жестове. Нека, между другото, отказваме да изпълняваме прищевките на хора, които свръхизискват от нас. И нещо много по-важно. Понякога това са тривиални неща, обикновени, които така искат от нас и ние добре ще го направим. Всъщност това, когато се получава постоянно, говори за манипулация, от която ние трябва да се опитаме да избягаме или да елиминираме този човек, ако е невъзможно да направим промени. Много ти благодаря, Ади, за интересния разговор. Аз също благодаря и се надявам да сме били полезни. Вярвам в това. Скъпи зрители, това беше всичко от Срещи в огледалото за тази събота. Бъдете с нас отново утре по изключение в 16 часа в ефира на TV+, за да разберете какви да бъдат ефективните действия от наша страна, когато се сблъскваме с дискриминация. Това ще ни каже адвокат Мариана Митова. Често говорим за пари. Чудим се защо работим, а все не ни стигат. Защо не винаги успяваме да платим сметките си на време, а дали всъщност сами не си пречим да имаме достатъчно пари? Отговорите ще получим от психотерапевта Юрий Синенко, от изпълнителния директор на Българската национална асоциация на активните потребители Богомил Николов. Ще разберем кои са последните промени, свързани с вредните съставки в храните и напитките, които консумираме. Ако желаете да си припомните разговор с някой от експертите, гостували в предаването, можете да го направите в нашия YouTube канал Срещи в огледалото или във Facebook страницата ни. На финал сентенцията на предаването днес е: ще разбереш, че обичаш някого, когато искаш той да бъде щастлив, дори ако неговото щастие означава, че ти няма да си част от него. Благодаря ви, че бяхте с нас. Желаем ви прекрасен съботен следобед.